днес предаването ще се превърне в море от любов. Карам колата на любовта. Кухнята ще кипи от топлина и нежност. Защо ми ядете тъщата, господин Манчев? Пробвам ти го. Вкусен ли? Гола вода. Знам. Ще има неочаквани признания. Придобихте нашето познание. В тази връзка напълно заслужено. Заслужавате титулата Бог. Ние ви връчваме. Много благодаря. Истински романтичен кошмар за цените ли? Всеки в студия съм виждал, а такъв не съм виждал до сега, така честно. Днес в Кошмари в кухнята ще ви срещне с един мъж от Карлово, който се опитва да наложи нови стандарти в ресторантьорския бизнес. Нови и много романтични. Казвам се Александър Костадинов, стопанисвам и управлявам хотел Карлово и ресторант Алмонт. Ресторантът е романтика. Романтиков. Трима души, три различни предложения за името на ресторанта и едно обяснение. Името на Карлово има сричката ляв. В тая връзка решихме с мой приятел, че ще популяризираме Карлово като романтична дестинация, като град на романтичната любов. Идеята е за романтична любов и събития, които да правим тук в нашия ресторант, хотел. Имаме романтични услуги и романтични атракции. Надяваме се законни. Поредната романтична услуга, която предлагам за нашите гости, е делата на желанието. Някои неща не се виждат малко и шантави в даден момент. Честно казано, и на нас не се виждат. Карма плюс лав е равно на Карлово. Първоначалните впечатления от моите идеи са по-скоро налудничеви, отколкото реални. Пейките на любовта, както аз ги наричам тия пеперуди, са атракции, които представих преди 3-4 месеца за града. Той е изключително романтичен човек, явно. Завършил съм военно училище, 10 години съм бил военнослужещ. Успях да кандидатствам за мисии, отидох като преводач на мисия в Косово. След това имам още две мисии. На едната също бях преводач в Ирак, Кербала, 2-ри батальон. Точен, дисциплиниран и наистина е много работлив. От 2008 година съм напуснал армията, се занимавам с внос и продажба на автомобили. 6000 кубика, 320 коня. Колите, той се знае, но в този бранш... Ние не мога да кажа, че има ресторантьорски опит. В началото отворих ресторанта с мой приятел, тъй като аз нямах никакъв опит. Александър и Лео са приятели. Той беше човек, който е държал механа няколко години. Албанец. Много неща научих от него. И в един момент някакъв конфликт. Лео напускам, той се напуска целия персонал. Това налага реорганизация. Хората, които в момента са тук, ми помагат срещу заплата и процент от печалбата. Картинката в момента е, че ни липсва персонал. Липсва, но не съвсем. 20 години мечтая да работя като сервитьора, все не мога да се престраша да го направя това нещо. Четвърта маса, взели ли сте им поръчката или не? Не, не съм само. Значи аз ще взема трета и четвърта. Той може да замести всеки един, който липсва от обекта. Не е нужно да влиза той в кухнята. Правилно, има си хора за това. Тя ще бъде управител на комплекс. Моята тъща Стефка. Колко романтично, тъща и зет. Смятам да има управител на ресторанта. Дони се казвам, Доню ми е името. Ще ги направя управители на комплекса и на ресторанта, но преди да ги представя като такива, искам тя да придобият практически опит в работата на самия комплекс. Да те пробвам, тогава ще кажа на персонала, е как ще ме пробваш? Когато се захвана с нещо, винаги съм надъхан и нахъсан да го правя. На Доню му казах, аз искам, влизаш вътре и те лели, изстояваш. Това го изцеди, казах. Ага. Доню не сме да им каже нищо. За мен това е един колега, с който работим. Тручва е скарата, тручва е фритюрника. Те ще видят хората, кое е старото куче. Той каквото да им каже. Абе, малкият ти, кога си работил в малкият ти тази работа? Цяло съм работил 8 години в София, в бутикове месарски магазини. Ползвам ти синия нож, може ли? Не режи обаче върху желязо. Като цяло съм професионалист в рязането на месо. И аматьор в ресторантьорския бизнес. Да, хората, които съм наел, не се занимавали с ресторанти, с хотел. Да, и те са учудени. Какво правя в тази кухня? И дали място въобще ми е в кухнята, ако трябва да съм управител? Романтично сърце имаш, Доню? Аз не съм готвач.
В кухнята в момента съвместно с господин Доне Донев има общо 4 човека готвачи. Не смятам, че нито един от тях е професионалист. Едно жу можем ли да му направим? Сто да не можем. Аз има мама машина. На Александър съм тъща. Опа, още една тъща. Но нещо все още липсва. На кухнята е липсва според мен ангажиран главен готвач. Нещата са едни такива... Трудно ме е на Александър. Аз му казах, проблема е в цяло в теб. Когато ти не си поставил някакви изисквания на хората, те правят каквото решат. Бях поставил едни изисквания в този обект да си говори на вие. Ти нямаш никаква представа от ерархи. Ти викам, не говориш на чистачката на вие, а в същото време ти не уважаваш по-висшестоящия персонал. Абе, Донева, ти нали знаеш, че са за отделни хора, бе? Да, знам и ги служа за отделни хора. Знаеш, няма да позволяваш някой да се меси в кухнята по този начин. Добре. Той дава различни заповеди през 2 часа и после се получава конфликт. Преди 15 години много от моите колеги ме приемаха за много строг и студен. Няколко пъти му казвам, човек, ти нямаш авторитет. Ама не е точно така. Абе, викам, как да не е точно така, бе? Ти разпореждаш нещо и те ти казват как няма да стане. Става просто един човек, който има желание да го направи. Липсва персонал и истински готвач добър, който да може да се справя тук в кухнята. По-скоро имаме нужда от повече работа, разбира се. По-скоро трудното разработване на мястото демотивира хората, които искат да работят с този обект. Това е недопустимо. Ти си шефа, ти си човека, който изкарва парите. И ти казваш, това го искам така. Имате късмет. Познаваме един шеф, който напълно отговаря на вашите изисквания. И той вече е съвсем близо. Намирам се в град Карлово, едно невероятно кокетно градче. Всички знаем, че това е родното място на апостола на свободата Васил Левски. Много хора идват тук, за да усетят този възрожденски дух, който града носи. Потърсиха ни от хотел и ресторант Алмонт, който се намира ето в тази червена сграда. Обаче виждам и една табела. Карлово – родното място на романтичната любов. Не знаех, че Карлово е родното място на романтичната любов. Знам, че е родното място на Васил Левски. Виждам и една пеперуда. Може би това са крилете на любовта. Искам да седна, така дали ще ни отива. Не ти отива. Просто сядаш и излиташ. Дали все пак съм на правилното място, ще влезна вътре да попитам. Родното място на любовта. Но това е много интересно. Тук е много странно място. Делва на желанията. Поканяхме от хотел Емон, тук пише хотел Карлово. Звъниш и чакаш. Добър ден! Здравейте! Приятно ви е! Манчев! Александър Костадинов. Вие сте собственик? Не, управител съм. Управител. Малко се обърках. Хотел Карлово или хотел Елмонт. Веднага мога да обясня. Старото име на обекта е Елмонт, понеже местността е Бадемлика. Да. Оттам Бадеми, от английски Елмонт. Елмонт. Новото име е Карло, защото в името на Карло има думичката ляв, която на английски означава любов. В същото време карма плюс ляв е равно на Карло. И всичко, което правим тук, е свързано с любовта. Тук хората го асоциират с родното място на Левски, а сега и родното място на любовта. Странно. На къде се намира ресторант? На там е хотела. А на там е ресторант. Добре? Добре сте дошли. Добре? Супер. Драга ми е, Мария съм аз. Мария? Да. Всички сте в розов цвят, защото така? Да. Ми е романтичният цвят. Това е любимия ми цвят. Къде ще ме настаниш? Ето, заповядайте там. Дома ли да седна при вас? Може, разбира се. Благодаря. Заповядай. Ти с колко време занимаваш тази работа? От 10 месеца стопанисвам този обект, а иначе с романтика се занимавам от 40 години. Тая връзка в мен се зароди желанието да споделя моето познание. Романтиците винаги са били добри клиенти и ще бъдат. В началото отворих ресторанта с мой приятел, тъй като аз нямах никакъв опит, но за жалост ми се стори, че се обесърчи в един момент, тъй като нямахме достатъчно работа за ресторанта. И сега го няма? Сега в момента го няма. Сега си само ти? Сега съм. Други партньори нямаш? Нямам, имам хора, които са на заплата и ми помагат нещата да се случват. Добре, нещо, което ще направя, да тествам твоето меню. И след това ще ти кажа други неща. Имам и романтични предложения. Романтични предложения? Може да. Кое е най-романтичното предложение в вашето меню? Мен ми харесва романтично сърце. Много е от
10 дена. С коя напитка ще ми препоръчаш? Има напитка за любовта, която е само за жени. Но имаме вино, което е също романтично. Вино Романтик Лят, мога да ви препоръчам. Добре, искам и двете напитки да ги пробвам. Ще поканим сервитьорката да ми представи вашето меню, а ти ще поръчаш моите романтично ястие. Отивам да сбъдна вашето желание. Както много неща до тук, и това прозвуча леко двусмислено. Правим ви романтично предложение. Бъдете с нас и след рекламите, за да разберете какъв е вкусът на романтичното сърце и афродизиак ли е напитката на любовта, както и какво ще се случи с шеф Манчев, когато опита и двете. Пълен п***к! А така. Защо ми ядете така, господин Манчев? Пробвам ти го. Вкусен ли? Долу вода. Знам. Стана пълен хаос. Тук в момента никой не знае кой какво прави. Погледни за 20 поръчки, погледни какъв хаос е в кухнята. В армията трябва да сте по-стегнати, тук не виждам армия. Ще успее ли шеф Манчев да стегне редиците в кухнята? Веднага след рекламите. Преди рекламите стана ясно откъде идва името Карлово. Карма плюс лав е равно на Карлово. Сега ще разберете откъде идват най-романтичните предложения за вашия обяд. От романтичното меню, разбира се, в което шеф Манчев е потънал като в любовен роман. Красив роман е любовта. При налична приятелство, уважение и страст в взаимоотношенията с партньора има романтична любов. Това е менюто романтично меню. За първи път влизам в ресторан, в който има романтично меню. Ще го прочита. Да ви кажа честно, малко неща в живота само да ме притиснат истински, но това е едно от тях. Да готва за човек от класата на Манчев. Романтично сърце, това вече го поръчах, нежни каренца. Аз измислих рецептата с нежните каренца. Нежни каренца от свиня. Заповядайте от нашата романтична напитка да питате. Какво има в нея? Ами, господин Костадинов ще ви обясни с точност. На здраве. Интересно. Червено вино с нощи би. Не е лошо, много. Какво има в нея? Направена на основата на бяло вино, подсладено и овкусено с плодови сиропи. Страхотна напитка, браво. Изненадаме това. Идеята е, че разпалва чувствата на приятелство, уважение и страст в взаимоотношенията с партньорите. И сега с страст почвам менюто. Свински врат, сот, трапист. И панира му, това е сутрапист и панира му, бре, това е много интересно звучи. Леко македонско, сутрапист, значи ми звучи малко македонско, но ще видим какво е. Изпрахте си. Да. Ето тази салата искам да си поръчам, първата салата, която видях, която ми хареса, зелена салата. След това ще си поръчам свински врат, сутрапист и панира му. Малко на македонско ми звучи това. Какво е това? Не мога да кажа точно. След малко ще го видите. Добре. Винаги слагам и щипка любов към това, което готвам. Зелена салата и свински врат с утрапис. Романтичното сърце. Това ли е романтично? Да. Романтичното сърце се приготвя от палачинка, която изрязвам във формата на сърце. С фантазия, пилешко филе, поширени зеленчуци. Слагаме и ние ароматни гъби, шиитаке. И роза от яйчен меланж. Това е яйчен меланж от крема сирене, извара. Фазиро крема сирене, което си убито в палачик. Роза от яйчен меланж. Лесно, бързо и просто. Романтично. Май го оцелихте в сърцето, Манчев. Сърцето в сърцето. Чакай да пробвам пилето, чакай, че ми стана смешно от яйчния меланж. Това е хубаво. То си е почти китайско нещо. Много сов съм осложнение на пилето. Иначе не е лошо, но то повече отива за основно, отколкото за предястие. Романтичното сърце е предястието, което води до нежните каренца. А и с розата от яйчен меланж въобще не отива. Трябва да внимавай с сови сос, да не слага много сови сос, да направи истински яйчен меланж и му кажи, че това е ястие, а не е предястие. С обема си, може би някои дами няма да стигнат до каренцата. По-скоро не е предястие, е върви за основно. По-малко соев сос и да направиш наистина един млечен меланж. Яйчен меланж. Яйчен меланж. Яйчения меланж. Се опитаме да го направим наново за шеф Манчев. Не, не, не. Той просто като препоръка го каза. Ага. Той много е видял, много е чул. И явно е прав. Ядосен ли си? Той каза, че да, мога да направя яйчен меланж. Нещо не го прави. Затова не съм от великите шефове майстор. Не си, факт. Но да видим дали пък Ашима, мама машина, не е от тях. Салатата е основното, ги приготви Ашима, мама машина. Това е салатата. Гледайте. Това е с чили, така ли? Като да гледам, още не е вкусена, пилето е студено, аз очаквам да бъде топло. Ще хапна още малко и ще му предам.
Господин Манчев пита дали салатата зелената е овкусена. Салатата е отвратителна. Царевица с зелена салата, с чили сос, пиле студено. Нали е пилешко или какво? Да, пилешко е, но няма чили вътре. Мирише на чили сос и то готов. Какъв дресинг сложихме върху салатата? Чили сос. Чили сос? Да. Днеска научих още нещо, че слагаме чили в салата. Ти вкъщи би ли си сложил върху зелената салата чили сос? Не. Изкепчев съм давала и хората ми я харесват. Трябва да е овкусена. Като я овкусим, докато отиде салатата от тук до масата, веднага се свива маруна. Става се едно е вчера с на салатата. Свински врат, сутрапис, заповядайте. Ти разбрали ли какво е по-точно сутрапис? Сутрапис, не. Това е ястие, което се прави, приготвя в Сърбия и така се нарича. С галета и халуми сирене. Просто начинът на приготвяне е от сръбската кухня. Не знаех, че идва от сръбски. По принцип траписко значи трописти. Трапистите са монаси, които правят сирене, правят и бира. Панировката, когато е сутрапист, би трябвало да има в нея или бира, или сирене. Има ли едното или другото? Брашно, яйце, галета с халуми. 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 Халуми, да. Какво каза Яка? С халуми сирене. С халуми? Да. Халуми е кипърско сирене. Ви мисля, че не е от Карлово. От завода. Кой е завод? Млекозавода. Произвеждат го тук? Да, да, да. А в Сърбия има сирене. Аз съм виждал по магазините трапист, което е твърдо сирене. Няма нищо общо с халумите. Така че това си е просто едно име и не знам къде са го взели. Явно е 100% прав за това нещо. Не, че панираното е хубаво. Само, че има прекалено много кимион. И веднага в устата ти се надеш кебабче в месо. Верно сме сгафили нещо. Много кимион има. Учени кръкчета полуфабрикат. Дълбоко замразен полуфабрикат. Не ме снима. Ами много замръзна. И го начуках малко да се разделят. Може би трябваше да панира истински лук, а не да ми дава полуфабрикат. Полуфабрикат не обичам и няма да го хапна. Явно имаме проблеми. Имате, не спорим. За мен е супер странно да първо да пишеш нещо, което ти не го знаеш. По принцип е хубаво да се знае кой какво сервира, как го сервира, за да няма такива грешки. А сервитьорите винаги трябва да се запознават с менюто преди да сервират каквото и да било. Аз винаги се съгласявам с критиките на професионалисти. Аз затова съм тук. Първото нещо, което се запознах, е храната. Нула. За любов – нула. Утре ще почнем да работим. Да ни каже пропуските, които правим, и ние да ги отстраним. Сега да видим утре какво ще наплюй по-вечерни. Тъй като ще отседна в хотела, ще има ли утре закуска? Ще имате закуска, имаме 6 вида закуски, които предлагам, може да си ги изберете от меню. Със сигурност шеф Манчев ще хареса нашата закуска. Ще се видим утре на закуска. На работа ли сте утре? Да. Супер. Добре, беше ми приятно. Ще се видим. Лека вечер. Мерси, лека. Вечерта може и да е лека, но следващия ден в никакъв случай и за никого. Добро утро! Погледнете каква гледка е над град Карлово. Уникална е. Зад мен е планината, долу е града. Изобщо страхотно място. Набирам се в хотел Карлово или Елмонт. Мястото е едно, а имената са много. Отивам на закуска да проверя какво са ми направили. Сигурно нещо романтично. Романтичен тутманик, да речем. Добро утро! Добро утро, господин Манчев! Здравейте, господин Манчев! Всичко наред ли е? Абсолютно. Това ли сте ми приготвили за закуска? Да, надявам се да ви хареса. Хемендекс или яйца с бекон и домат? Точно. Виж, трябва да се помисли, когато правиш закуска, да бъде в темата на любовта. Да си купиш хубава табла, има и с дръжки такива и представи си с едно каренце да изложиш. След това едно яйце, курсанче, 3-4 бурканчета сладко, изобщо малко плодове, малко колба, с хубав кашкавал в енимени кутийки, които са с отгоре с капак. Изобщо са и такива неща. И правят хубаво впечатление. Сега ще закуса, след това ще разходи из Карлово и после ще влезна в кухнята. А ти си запиши за табло. Докато шеф Манчев се разхожда по романтичните карловски улици, в ресторант Алмонт тече подготовка за наближаващия обяд. Всички налични сили са мобилизирани. Добър ден! Здравей! Как сте? Не съм те виждал вчера. Бе, ами, да не си управител? Да. Управител? Управител на комплекс от един месец. Всъщност, почти управител. Нещата са едни такива. Да те пробвам, тогава ще кажа на персонала. Е, как ще ме пробваш? Искам тя да придобият практически опит в работата на самия комплекс. На къде е кухнята? В тази посока. Добре. Ой, много хубави миски имате, браво. Ръждавейка. Оу, кухнята лична е зла. Така ли е зе кухнята? Да, така е. Собственикът добре се е погрижил. Дамата, вие сте? Пепа Пръмова се казвам. Пепа Пръмова. Съм с ръкавици. Приятно ми е, Манчев. Съм най-обикновен готвач първа смяна. Ти си главен готвач.
Не. Ти си готвач. Аз се обучавам за управител на ресторанта и на заведението като цяло. А като готвач имаш ли опит? Не. Да, само в къщи, което съм готвил. Повече като транжор имам. Тук знаете ли на какво ми прилича? Много вождове, малко идианци. Много управители, малко работници. Няма нито един неработещ вожд. Трябва да поканим някои хора да видим дали готвите или не готвите, да видим какво правите и как го правите. Няма нужда да каним. Те сами идват. Ето да предложа менюто. Има и обедно в момента, мусака. Всеки ден ли готвите обедно меню? Ами, не всеки ден. Вижте ли колко е пълен хотела. А супа не правите ли? И супи имаме, да. Пилешка супа и телешко варено. Сега ще попитам още нещо, ако е останало. Обедно меню правим, когато в хотела има гости, които през деня ще остават тук. Това, което бих ви казал, че не може да разчиташ само на гостите на хотел. Може да разчиташ и на хората, които са в града. Тези хора трябва да ги дръпнеш. Времето за да дойдат до тук, да обядват и да се тръгнат, почти не им стига, ако имат половин до 45 минути свободно време. Точно днес това явно не им пречи. Заповядайте. Когато аз хода някъде, хората винаги идват след това. Идват. Не се шегуват. В едно и също време около 15 човека, което създаде леко напрежение. Да не стане така, че хората като дойдат ние да не сме готови. Имаме ли всичко? Като продукти, да. Да, ама не. Си дам заявчица. Нали сега? Те хората сега идват и заявка даваш. Телефона съм. Аха, ама не може така. Това се дава сутрин в 8. А не в един обяд, когато ресторантът ти е пълен, ти тогава идваш да правиш заявка. Добре. Еми, щях да го направя. Щеше, ама вече е късно. Ресторантът е пълен. Една филейка хляб за мимито. Аз направо вече я оставих със студената супа, със всичкото. Просто 100 човека дойдоха. Винаги съм си мислил, че сме подготвени дори и за 30 човека, защото в този ресторант съм служил и повече самичък. И шефа сега се включи. Четвърта маса, взели ли сте им поръчката или не? Не, не съм само. Значи аз ще взема трета и четвърта. Човек мечтае винаги да сте на моят пълен ресторанта, да. А всъщност, после когато се напълни, тогава идват големите проблеми. А преди големите проблеми идват големите поръчки. 50 лица с корнфлейкс. Пълни домати с усамени флейки. Капрези и една салата с печено козе сирене. Салатите да не ги дадем за вечера, като гледам как бързате. Чакай се. След като издълбате тези домати, какво ги правите? Доколкото съм видял, слагат майонеза, разпускат ги в блендера и ги пълнат. А, не, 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 бъркаш. Не. Бъркаш майонеза на домата, да, с маслинова паста и майонеза и малко риган. Това, което казвам аз, то не се зачита. Не въжи. Сега, че не съм го казал. Това го изцеди, казах. Аха. Това да го нарежа. Го намачкай го с вилицата. Дай да го нарежеш, че май ще ми е трудно. Ако ти е по-лесно в блендера, ако така си видяла, така го направи. Това е голям проблем. Човека на студена кухня не е правил никога салата от пълнен домат. Но е виждал. Това е сериозен прогрес. Това съм човек, който иска да учи. Нямам против, аз го виждам, че иска да се научи. Е добро момче, но работата става двойно. Непрекъснато следиш. Следиш за да върви всичко нормално, той иначе няма как. Те ще видят хората, кое е старото куче. Госпожа Прамова, много ясно. Шефа да контролираш не е лесно, нали? Да, да. По-лесно е да го командваш. Пилешки ароматни каренца, включва ескарата, топени сиренца, включва фритюрника. Какво правя в тази кухня? И дали място въобще ми е в кухнята, ако трябва да съм управител? Ти никога не си работил от такава работа. И как може да те класат за управител? Господин Костадинов вероятно има обяснение. Говорим за това, че ти искаш от Дони да направиш управител. Той няма никаква представа от тази работа. Пълен лаик и ти от него искаш да го сложиш да менажира нещо, което той не разбира. Когато се захвана с нещо, винаги съм надъхан и нахъсан да го правя. Давай тогава, че много работа се събра. Имаш ли нужда от помощ? Не, на мусака само ти се разчисти там, където е свинщината. Салата капрезе, нямаме моцарела. Миме, нямаме моцарела за салата капрезе. Капрезето, за което няма моцарела, направете го с обикновено сиренце. Клиентът каза, че няма. Добре. Заменихме моцарелата с обикновено краве сирене. Ама не е хубаво това. Еми, не е хубаво. Снощи е свършила, нямам представа. Така, зелена чушка. Госпожа Първова, проблемите са големи, да знаеш. Знам. Няма опит да се работи бързо. Да се мисли за много неща едновременно. Тази салата я правиш точно вече 20-22 минути. Ако имаш още... За съжаление... Ако имаш още 10 салати, които трябва да направиш, хората ще си останат само с любовта, без храната. Вярно. Ами явно ме е така. Ние още чакаме поръчките. Искате да има работа, когато дойде работата, ето проблемите.
Аз съм виновен за всичко, по принцип. Много е течна консистенцията вътре. Една особено подправка е много тежка и много неприятна. На мен лично майонезата ми е в кожа. Повече майонеза и са течни. Разбрали за проблема за домата какъв е? Да, многото майонеза е станала будниста. И може би домата, ако обелим, ще бъде много по-вкусно. Да. Аз не смятам, че трябва да ги бела с картофа белачка, тъй като в момента нямам специална белачка за томати. Е, това ти го връщат, погледни. Това е пълен майтап. Когато съм ги опитвал, аз поне три пъти съм ял пълнени домати и ми е харесвал. Колкото до другите салати, тях все още ги няма. Овчарска салата чакам от много дълго време. Овчарска салата ли имаше? Да, стеше да вариш яйца и така. Май сме забравили. Чакаме. Овчарска салата с маринована кладница. Точно така. Ма каква е та овчарска салата с кладница? Факт. Всеки абсурди съм виждал, ама такъв не съм виждал до сега, така честно. Се споделя ли, защото сме гладни? Айде, айде, живни малко, бе, ти ходиш като на такова. Нужни са ми купички отвън за супа, нямам чисти купички. Пилешки ароматни каренца. Пилешки ароматни каренца правиш ли? Един път, да. Само проверявам. 25 минути чакам. Пилешки каренца. Каренца, ама ги няма. Нали три пъти бяха? Не, чакай сега. Имаш два пъти и после още един път. Айде, айде. Не се, така че... За мен е едно. Хората ще си тръгнат, няма да останат повече никога да дойдат. Пилешки ароматни каренца два пъти. Само върши тук капчетите, ако обичаш. Ама ти си ги забърши. Това е твоята работа. Това не е работа на нея. Ти издаваш. Месото е сурово. След 45 минути чакане, неговото... Аз още не е дошла поръчката. Неговата поръчка още даже не е дошла. Негативни отзиви имаше, но всичките бяха основателни. Що го връщаш? Няма проблем. Има суровичко в него. Ароматните пилешки каренца. На една от мръвчетите беше останала в края леко сурово месо. Затука помолих клиентката да й направи нова порция. Тя държи това да й се доприпече. Нова ще направи. Между новата и старата порция няма да има никаква разлика, защото той ще извади от фризера. Хубаво, че имаш идея да я направиш нова порция, да дадеш комплимент на клиента, но всъщност той сега ще го извади от фризера, ще го сложи в микрофонът и ще го стопи. Това може да го направи, да изглежда по съвсем различен начин. Поне нещо съм се опитал да направя. Най-важното е да се продължава напред. Най-важното е всеки да знае кой какво прави. Това е най-важното. Тук в момента никой не знае кой какво прави. Погледни за 20 поръчки, погледни какъв хаос е в кухнята. Прекрасна кухня с условия, бесен хаос. Стана Бейрут, както се казва. Свински врат со трапис ще стане ли? Да, ми ме, след 5 минути го имаш. Добре. Учените кръгчета изведете. Ела сега да кажеш как се прави това. Първо през кое го минавам? Служи през... малко мазнинка първо в тигана, много малко. Служил брашно, съм. Брашно, яйце, халуми и набавен огън, за да не прибори. Брашно, яйце, халуми. Стана пълен хаос. Погледнете си кухнята. Да, за сутраписта какво се приготвя? Само пържоли, брат, да, сега ще ти настържа сирене. А учените кръгчета къде си? Ила си виж рибата да не изгориш. Да, да. Сега фризер ще ти знае. Кое? Учените кръгчета. Ние беше го... А? Да. И смисъл, как се панират истински лучени кръгчета или трябва да ги глазираме просто? Един крем карамел, два крем карамела и едно тирамису. Изглежда се като да са 100 поръчки, тя не 25. Романтично сърце и междоним. Разпределете си функцията. Един е да прави едното, друг е да прави другото. Аз не съм готвач. Не готвач. Романтичен готвач. И то това е сухо, бе, човек. Това гледай какво е. Каква е идея? Каква е нищо не е? Това е пълен та х**к. А така. Защо ми ядете та господин Манчев? Пробвам ти го. А, вкусен ли? Гола вода е. Знам, затова с нощи изядаха 5 порции от него. Радвам се, че успях да не отговарям на провокацията му. Колега, в армията трябва да сте по-стегнати. Тук не виждам армия. Ти си армия, нали? Там е било всичко стегнато. Тук не е нищо стегнато. Що е така, не знам. Аз знам. Що? Защото няма професионалист. Като почна ги стягаме са махат. Ага. Трябва да има ясни правила, ясни места на хората. Ако един седеше само тук, другия само на салатите, нямаше да има този проблем. Този, който не може да готви по-добре, отива на студена кухня, защото се учи. Ти си по-силна на топа, защото ги знаеш всички неща и ги правиш. Това е въпрос на организация. И на хора да има, които... Не, хора, бе, хора. Имате 15 поръчки. Какво е толкова хора с 15 поръчки? Защото не е казано от този персонал всъщност какъв съм аз тук. Какво правя в тази кухня? Без хора, които знаят какво правят, няма как да стане. Това, което правиш, е пълна грешка. Съгласен с това, което казвате, но има допълнение. Това става въпрос само да има човек, който знае. Става въпрос да има човек, който има желание да го направи. Ако ми бъдат делегирани права, естествено, че ще работя с повече хъси, с повече желание, естествено. В интерес на истината, това, което видях, е, че и двамата имате желание. Ти също имаш желание да направиш нещо, но просто изпълнението е слабо. Тичате безцелно.
При положение, че имахте 25 поръчки, а идеята е да напълните ресторанта, за да има работа, значи трябва всеки да знае какво прави. Не е проблема в кухнята, не е проблем в оборудването, а е проблема в организацията ми на работа. От твоята страна, господин Костадинов, ти искаш да правиш добър ресторант с любовна тематика, по никакъв начин менюто не отговаря на тази любовна тематика. Значи, за да има любовна тематика, трябва да има в менюто афродизиаци. Примерно, макданоз повече, шоколад, ядки и така нататък, за да има любов. Според мен, любовната тематика е само в твоята глава. Идеята ти е хубава, защото има тема, защото има мисъл в нея, защото по този начин можеш да привлечеш хора, просто изпълнението е слабо. Ще работим по изпълнението. Това ми звучи като next level. Не бързай. И това ниво още не си го минало. Тъй като съм от 2 дни тук във вашия ресторант и хотел и всъщност не можах да разбера кой е в целия екип. Доньо, ти каква функция изпълняваш тук? Обучавам се за управител. Девки. Принципно трябва да се обучавам за управител на комплекса. На този етап работя всичко. Те в момента са работници. Нито един е управител, нито другия комплексен управител. Така не се прави. Не може при 4 човека да имаш 4 управители. Не можеш има един управител, втори управител, един сервитьор и един работник. Значи много вождове, малко индианци. До утре ти имаш време да ми кажеш кой каква позиция има в този ресторант. Аз ще се обърна сега към теб. Утре ще въведа новото меню. Обаче искам утре да видя в кухнята двама човека, които да знам кой каква позиция ще заема, тук да знам кой какъв е, за да мога към всеки да се обърна с ясната му длъжност. Така че до утре. Утре от теб сутринта искам да ми кажеш кой какво ще прави. Ще го обмисля това нещо и утре сутринта ще го кажа. Окей. Нощ за размисъл, а след нея ден за важни решения. От няколко дни съм в Карлово, в хотелски комплекс и ресторант Алмонт. В него открих море от управители, бивши, настоящи, но никой от тях не носи отговорност и не управлява. Отивам сега да говоря с Александър и да му кажа как трябва да направи структурата и наистина да има човек, който да носи отговорност в този комплекс. А комплекса наистина има всички предпоставки за успех. Преди да почна да говоря с теб, съм те довел пред твоя хотел и ресторант. Хубава градина, поддържана много добре, страхотен ресторант. Прекрасна кухня. Изобщо все предпоставки, тук да има доста работа. Обаче единственият проблем при теб няма структура на управление. Какво реши? Мислих по въпроса, но съм поставен пред тежък избор. Не мога да рискувам да назнача управители на обекти, без да са натрупали необходимия опит. Александър ясно разбира, че хората, с които работи, не са готови да управляват и решава, че ще поеме управлението сам. И така между Стефка и Донио той избра себе си. Добре. Не е много добре, нито пък много романтично това решение, но не е и неочаквано. Нали всеки военен, дори и бившият, носи в раницата си маршалски жезъл. Сега аз влизам да готвя с твоите готвачи. Не с управители, а сега влизам с твоите готвачи да готвя. Можеш да гледаш, можеш да видиш какво правя и след това да изискваш от тях и да създадеш структура на работа. Просто трябва да ги контролираш, да им даваш отговорности и задължения и ти да си патрона на цялото нещо. Ти си шефа. И ти казваш, това го искам така. Дойде най-хубавия момент това да ви покажа новото меню. Нещо, което ще ви представя сега е една салата, която е с пилешки филенца, мариновани. Ще сложим гъба шиитаки. Накъсваме си добре салатата, след това ще сложим малко зеленчуци, моркови, малко тиквички и ще си я вкусим. Задължително се вкусява салата преди това. И когато го направиш това нещо, това значи, че ти имаш идея свежа. Сега ще направим пилето. Пилето не му трябва много. А вие ми дадохте студено пиле, да на салата по никакъв начин. След това слагаме гъбите. А като количество салатата, така ли да я поднасме? Ще толкова ще вие се. И след това слагаме пилето. Много лесно, но от друга страна всичко е помислено. Господин Костадинов има известни съмнения. Седна 4 човека, докато излезе последната салата, първо едно си тръгнал. По принцип това, когато го имаш на заготовка, тази салата излиза точно за 7 минути, макс. Азиатска салата с мариновани пилешки филенца и гъби шейтаки. В темата, която вие имате тук любовта, и имате дегустационно меню, което правим в момента, трябва да има нещо, което да докоснеш госта, когато седне. Нещо, което да надеш като хапка. Първо госта изведнъж, о, виж колко е вкусно, погледни. Нещо, което аз ще ви направя днес, гъши дроб. Това е невероятен елексир. Той е готов. И това отива към госта. Гъши дроб на тиган, поднесен върху брускета. Едно предястие с афродизиак.
Както знаете, Макдоналдс е афродизиак. Много популярна салата в света, която е с много магданоз, това е табуле. Какво правим? Взимаме много магданоз, слагаме. След това слагаме нашото конкасе от домат, което сме си нарязали. След това слагаме малко булгур, който сме го попарили с врява вода. Взимаме зехтин, овкусяваме. Не трябва да се прекалява с лимона, защото лимона е много силен. Става невероятно. Сега това нещо ще го съчетаваме с тази прекрасна сьомга. Слагаме така картофа на загрята мазнина с шпатула и я слагаме. Виждате ли как става? Да. И какво правим? Сърце, пълниме магданоз, отгоре слагаме ядки, взимаме сьомгата, задължително трябва да има пресна подправка. И това е предясти. Който е афродизиак, да кажа, изглежда прекрасно. Най-добрият афродизиак, храната да е красива и вкусна. Сьомга с люспо от картоф, поднесена с табуле. Последното нещо, което ще сготвим, е пиле брест. Като соса, който ще сложим, е печен сос с шоколад. Тъй като шоколада знае, че пак е афродизиак, шоколада е кувертюр. Ето, соса ни е направен. След това добавяме шоколад, който сме го разтопили на водна баня. Просто шоколада му дава един много интересен вкус. И аз обичам шоколад. Взимаме си канапето от гарнитурата. Слагаме канапето. Така. Соса с шоколад. Странно звучи, но пък от друга страна и вашето предложение е странно. Така че хората трябва да идват при вас и да свикват с странни предложения. Лично за мен не е странно, за вас е странно. Нали? Беше нещо, което ми е странно да възприема. Пиле брест с хрупкава коричка, сервирано върху легло от сотиран спанак и сос от шоколад. А докато в кухнята вреше от афродизиаци, в салона кипеше работа, която трябва да превърне мястото от еклектично в наистина романтично. Достоен декор за храната, която предстои да опитат. Нещо, което ще направим сега е да презентираме вашето романтично меню. Обаче смятам, че не сте готови още за него, тъй като трябва доста пъти да го подготвите. Доста пъти да опитате от всичко това и чак след това да го пробвате. Ето го менюто, което част от това, което сготвихме, днес ще презентираме на вашите гости. И съм ви приготвил едно голямо основно меню. Какво мислиш за менюто? Не съм го разгледал. Романтично ми харесва, въпреки че половината от думите не мога да ги разбера. Дори моят английски не ми помага да си преведа някоя нещо. Половината са на френски. Съобразил съм вашето меню с възможностите и на готвачите, и на сервиза. Или трябва да почнем да се слушаме и да почнем да искаме да учим новото, иначе няма как да станат нещата. И да искаме да работим. Хайде да пробваме. Не само да си говориме, а да пробваме. Трима романтични мъже ще пробват сега една романтична храна. Цвета на сьомгата розов и окраската в червено много ми допадат като цветово съчетание за любов и романтика. Още ли сте шокирани с сос от шоколад в пилето? Аз не. Аз го питах, соса просто е божествен. Приятно вкусно. Okay. Страхотно. Добре. Първият ни тест на романтичното меню е тази вечер пред вашите гости. Нямаме много време, отиваме да готвим. Готвачите отиват в кухнята, а господин Костадинов се отдава на романтичното си настроение в романтично обновения и украсен ресторант. Мисля си в момента, че една моя мечта се е сбъднала. Винаги съм искал това място да го видя като романтично. На първото нещо, което ахнах, бяха тези светещи сърца. Те много ме впечатлиха. А тази пеперуда наподобява цветовете на печетите, които съм поставил пред хотела. Много съм доволен от това, което виждам. Мястото ми харесва и вече се чувствам дори по-привлечен, отколкото преди няколко седмици. В мислите ми вече се е случило, че гостите ще усетят романтиката в това място. Това крещи да бъде видяно. Викай тогава силно и дано те чуят, защото предстои голямото откриване. Езика на тялото на моите гости ми говори, че на тях или им е горещо, или храната много им е харесала. Гърдичките са перфектни. Въобще на афродизиация. Тая връзка напълно заслужена, заслужават титулата Бог. Ние ви е връчваме. Много благодаря. Веднага след рекламите. Докъде я докарахме? Почнах ли да идват гости? Идват! Добре дошъл, млади господине. Добре дошла. Добър вечер. Това е моята съпруга с моите две прекрасни дечица.
Здравейте, добре дошли. Факт, че виждам ресторанта по начин, по който съм се мечтал да го видя, ме изпълва с приятни емоции, които се изписват на лицето ми. Уютно е, приятно е. Да, много е приятно. Приятели, благодаря ви, че уважихте с вашето присъствие в моя ресторант. Вярвам, че храната, приготвена от шеф Иван Манчев, ще ви хареса. Никога не съм си мислила, че мога да работя с него или да науча на живо нещо от него. Трябва да опитаме нещо различно за града. Меню за любов. Да, менюто го има, любовта къде е? Вие ще си я докарате. Ние сме специалисти. Милички, айде, почвайте да изнасите. Това е гъшия дроб. Ам избуш. Превода на това предясте е наслада за устата. И тя остай толкова смазна. Защото е много. Не, много ми харесва. Искам да кажа защо в това ястие има толкова много магданоз. В принцип магданоз е афродизиак. В нашите нови менюта ще има доста афродизиаци. Табулето. От днешното меню най-силно ми впечатли табулето с сьомга. Рибата е уникална. И наистина е прекрасна. Магданозчето е малко в повече, но добре. Е, ние сме сложили много афродизиаци. Единството беше извилото е много хубаво и въобще на афродизиаци. Езика на тялото на моите гости ми говори, че на тях или им е горещо, или храната много им е харесала. Заповядайте. Много добре изглежда. Нали? Гърдичките са перфектни. Специалното на това ястие е, че това е пиле с сотиран спанак и сос от шоколад. Гъбите е страхотно. И гъбите не са какви да ем, и гъби шиитаки. Храната, която са консумирали, доста им е допаднала и емоциите, които изпитват от нея, са изразени по лицата им и се усещат от вибрациите на телата им. Дано и Манчев да усети вибрациите. Добър вечер! Много ми е приятно да ви представя екипа, с който сготвих днеска, Шима, Петя и Доню. Вкусно ли ви беше? Романтично ли беше? Много добре, чудесно. Пожелавам успех на ресторанта и наистина да се продължи по този начин с много старание и много любов. И да има винаги патрон. Патрона винаги води нагоре. Някой да управлява екипа. Беше ми приятно. Този живот винаги съм търсил професионалисти, от които да се обучавам, то сферите, които ме интересуват. Преди да си тръгна, имам едно писмо за теб. Делвата на желанията. Може да го прочетеш. Пожелавам успех на ресторант Алмонт, добър екип, щастливи клиенти и много любов и романтика. Благодаря ви. Този обект е само част от целите ми, които съм си поставил за популяризиране на Карлово като романтична дестинация. На всички наши гости даваме възможност да заслужат една титла, която даваме. Титлата е Бог, която съкратено означава Българин от Карлово. Тая връзка, за да заслужи човек тази титла, трябва да покрие 5 изисквания. Първите 4 от тях са преживявания. Вие преминахте тези преживявания. А петото е условие да придобие познание какво е необходимо, за да има в една връзка романтична любов. Какво е необходимо? Да са двама първо, да имат уважение, да имат мисъл върху това, което правят. Значи, вие наистина придобихте нашето познание. В тази връзка напълно заслужено, заслужавате титлата Бог. Ние вие връчваме. Много благодаря. Това е удостоверение от нас. Чувствам се като след изпит. Дойдох като обикновен човек, а си тръгвам като Бог. Карлово, Карлово, родното място на романтичната любов.